Добър ден от нас. Ето го брат ми. Ето ми мене. Отиваме с него в момента да му поиграваме малко джага, защото е скучно. Това е Кастрес, където живеем ние. Бусовете, които са безплатни. Из целия Кастрес са безплатни. Просто е добре. Добър малък град, който отговаря почти колко София на големина. И е много добре. Ние сега влизаме да играем една джага, защото много ни е скучно. Времето е толкова зле навънка, че трябва да се скрием някъде. И ще се скрием точно в онова червено кафе с чадърите, дето е вътре. Има всякакви джунджури за игра. Дори ще ви покажа, може би, ако искате, да видите разликата между българската джага и френската джага. Това е паркинга, един от най-големите паркинги в този град. Всичко се плаща, всеки един паркинг се плаща. Нищо не е така безплатно. Това е главната улица за към не знам къде. Влизаме вътре. Ще проиграем ли, копеле? Ще играем ли? Добре, това е кафето, в което играем всеки ден. По една джага. Добре, това беше от нас. Почваме да играем.